Книга на Товита, преведена от градски. Глава 1. Книга за разказите на Товита си на Товиилов, Ананиилов, Адуилов, Гаваилов, от Асиловия род, Нефталимово коляно, който в дните на асирийския цар Енемесара бе взет в плен и стисва, която се намира надясно от Киди и Нефталимов, в Галилея над Асир. Аз, Товид, през всички дни на живота си ходих по пътя на истината и правдата и правих много добрини на моите брати и на мой народ, който бе дошъл с мене в Асирийската страна в Ниневия. Когато живеех в моята страна, в земята на Израиля, още като момък, Цялото коляно на отца ми Нефталима се бе отцепило от Яроселимския дом, избрано от всички израилеви колена да пренасят всички жертви там дето е осветен храмът на жилището на Севишния и утвърден във всички родове на веки. Както всички отцепри се колена, принасяха жертва на Ваала и на юницата, тъй и думът на отца ми Нефталима. Аз пък сам често ходих в Ерусалим на празниците, както звечна наредба е заповядано на цял Израил, с първоберки, из десятъци от земните произведения и с начатъци от овчата вълна, и давах на свещениците, синове Ааронови за жертвеника, десятък от всички произведения давах на левиевите синове, които служиха в Ерусалим, другия десятък продавах и всяка година ходих и го харчих в Ерусалим, а третия давах комуто трябваше, както ми заповяда Девора, бащина ми майка, когато след баща си останах сирати. Когато станах мъж, взех за жена Ана от бащиния наш род и родих от нея Товия. Когато бях отведен пленник в Ниневия, всички мои брати и мои еднородци ядяха от езическите ястия, но аз пазих душата си и не ядях, защото помнях Бога от се душа. И подари ми всевишния милост и благоволение пред uh, Енемесара, и аз бях у него доставчик. И ходих в Мидия, в Рага Мидийска и дадох на Гаваила, брат на Гаврия, 10 таланта сребро, за да го пази, а когато умря Енемесар... Вместо него се възри син му, Сенахерим, чието пътища не бяха постоянни, и аз вече не можех да ходя в Мидия. В дните на Енемасара аз правих много добрини на моите братя. На гладни дава хляба си, на голи дрехите си, и кога виждах някого от моя род умрял и хвърлен за стената, ни не виска, погребвах го. Тайно погребах и уния, които цар Сенахерим убиваше, когато подгонен се върна от Юдея, а той умърти мнозина в яростта си и царят диреше труповете, ала ги не намираха. Един ниневиец отиде да и обаде на царя, че аз ги погребвам, тогава се скрих. Като узнах пък, че ме дирят да ме убият, от страх побегнах от града. И разграбиха всички ми имоти и ми не остана нищо друго, освен жена ми Ана и син ми Товия. Ала не се минаха 50 дена и двамата му сина го убиха и побегнаха в Араратските планини. И вместо него се възцари син му Сахердан, който постави братовия ми син, Ахияхара Анаила, над цялото сметководство в царството си и на цялото домакинство. Ахияхар ходатайства за мене, и аз се върнах в Миневия. Ахияхар пък беше и виночерпец, и пазител на пръстина, и домакин, и ковчежник, и Сахердан го постави втори след себе си. Той беше братов ми син. Глава втора Когато се върнах в дома си ми бяха върнали жена ми, Ана и син ми, Товия, в празник Петдесетница. Светата седмица на седмиците биде приготвен в дума Добър обед и седнах да ям. Като видях много ястия, казах на сина си Иди и довиди, когато намериш беден от нашите братя, който помни Господа, пък аз ще те почакам». Той се върна и рече «Татко, един от нашия род удушен е хвърлен на стъгдата». Тогава аз, преди да почна да ям, бързо излязох и се прибрах като го прибрах и него в едно жилище до заник слънце. Като се върнах, умих се и ядох хляба си на тъжен. Изпомних си пророчеството на Амоса, как бе той казал, празниците ви ще се обърнат с кръп и всички ти ви висел би в плач. И плаках, а щом зайде слънце, отидох и гроб и го погребах. Съседите ми се присмиваха и думаха, той още се не бои, че ще бъде убит за тая работа. Вече бега и ето пак погреба мъртви. В тая съща нощ, като се върнах от погребението и бидейки нечист, легнах да спя зад стената на двора и лицето ми не беше покрито. И не забележих, че на стената имало връбци. Когато очите ми бяха отворени, връбците пуснаха нещо топло на очите ми и се появиха в очите ми бели петна, и ходих при лекарите, а не ми помогнаха, а хиехар ми доставяше прехрана, докле отидох в Елимаида, а жена ми Ана в женските отделения предеше вълна и пращаше на богати люди, които и плащаха, а веднъж прибавки и дадоха козле. Когато го донесоха при мене, то завръща, и аз попитах жена си, оде това козле, да не е откраднато, върни го, чието е, защото не е позволено да се крадено. Тя отговори, това ми подариха вън от платата, но аз и не вярвах и настоявах да го върне, чието е и разсърдих и се. А тя отговори и ми рече, а де са твоите милостини и праведни дела, ето как те всички се проявиха към тебе. Глава тета. Е Като се разтържих, заплаках и със скръп се молих, думайки, праведен си ти, Господи, и всички твои дела и всички твои пътища са милост и истина, и справеден и истинен съд съдиш ти веки. Спомни си за мен и погледи ме ми милостиво, не ме наказвай за моите грехове и за заблужденията мои и на бащите ми, с които са се грешили пред Тебе, защото те не послушаха Твоите заповеди, и Ти ни предаде на разграбване, плен и смърт, и в притча за укор пред всички народи, между които сме пръснати. Ти наистина много и праведни са Твоите съдби да върши с мене според моите грехове и греховете на моите бащи, защото не изпълнявахме Твоите заповеди и не постъпвахме по правда пред Тебе и тъй прави с мене, що ти е благоугодно, заповядя да бъде взет духът ми, за да се освободя и да се обърна на пръст, защото по-добре е за мене да умра, нежели е да живее, понеже слушам лъжливи укори, и скръпта ми е голяма. Заповядя да бъда освободен от тая тегота, за да ида във вечното обител и не отвръща лицето си от мене. В този същи ден се е случило и на Сара, Рагуилова дъщеря, в Екбатана Мидийска, да търпи укори от бащните си слугини, за дето да е давали на седем мъжа, но злият дух Асмодей ги умъртвявал, преди да бъдат с нея като с жена. Те й думали, нима не ти е съвестно, че си удушила мъжете си, седмина има вече ти, а не се нарече с името на ни едного от тях. Защо нас да бият за тях? Те умряха, иди и ти след тях, да не виждаме твой син или дъщеря вовеки. Като чула това, тя твърде много се нажалила, тъй и решила да се лиши от живот, но размислила. И аз съм една на баща си, ако направя това, ще бъде за него безчестие, и ще сваля старостта му с печал в преизподнята. И почнала да се моли при прозореца, думайки, Благословен ти, Господи Боже мой, и благословено Твоето име свято и славно вовеки, да те благославят всички Твои творения вовеки. И сега обръщам към Тебе, Господи, очите си и лицето си, моля, вземи ми от тази земя и не оставя да слушам вече укори. Ти знаеш, Господи, че аз съм чисто от всеки грях с мъж и не обезчестих името си, нито името на баща си, земята на моето пленство. Аз съм едничка на баща си, той няма син, който да го наследи, ни близък брат, ни братов син, за когото бих могла да се запазя за жена. Седмина ми вече загинаха, за какво ли да живея. Ако пък не ти е угодно да ме умъртвиш, благоволи. Погледни към мене милостиво и ме помилувай, да да не слушам вече укори. Биде да чута молитвата на тия двама пред славата на великия Бог и биде да пратен Рафаил да изцери и двамата. Да махне белите петна от очите на Товита и да даде Рагуиловата дъщеря Сара за жена на Товия, син Товитов, като вържи злия дух Асмодея, защото бе предназначено да я наследи Товия. И в едно и също време, Товид, като се върна, влезе от дома си, а Рагуиловата дъщеря Сара слезе от своята горница. Глава четвърта В он ден Товид си спомни за среброто, което бе дал на Гаваила в Рагамиди да иска да го пази и си каза Аз исках смърт, а защо да не повикам си на си Товия да му обадя това, докле не съм умрял? И като го повика, рече Сине, кога умра погреби ме, и не оставя майка си, почитай я през всички дни на живота си, угаждай и не я огорчавай. Помисли не, че тя е много притегляла за тебе още през бременността. Кога умре погребия до мене в един гроб? През всички дни помни си не, Господа Бога наш, и не желай да грешиш и да престъпиш заповедите му. През всички дни на живота си върши правда и не ходи в пътищата на беззаконието. Защото, ако постъпваш по истината в делата ти, ще има успех, както всички, които по правда постъпват. От имота си давай милостиня и да не жали окото ти, кога правиш милостиня. От никой си ромах не отвръща лицето си, тогава и от тебе не ще се отвърне Божието лице. Кога имаш много, давай от него милостиня. И кога имаш малко, не бой се да правиш милостиня и по-малко. Ти ще си събереш богато съкровище за вденна нужда, защото милостинята избави от смърт и не допуска да се слезе в тамата. Милостинята е богат дар за всички, които я правят пред Всевишния. Пази се, сини, от всякакво блудство, Вземи си жена от рода на бащите си, а не вземай жена другоземка, която не е от коленото на баща ти, защото ние сме синове на пророци. От старо време наши отци са Ной, Авраам, Исаак и Яков, помни сине, че те всички вземаха жени измежду своите братя и благословени бяха в децата си, в потомството им, което съм следи земята. И тъй си не братята си, и не се гордей в сърцето си пред братята си, и пред синовете и дъщерите на твоя народ. До там, че да си не вземеш от тях жена, защото от гордостта произли за гибел и голяма неуредица, а от разврата, скъдност и разорение. Развратът е майка на глада. Заплатата на дънчар, който ти работи, да не пренощува от тебе, а дава я веднага. И тебе ще се върне, ако служиш Богу. Бъди внимателен, сини, във всичките си постъпки и бъди благоразумен във всяка своя обноска. Което е тебе омразно, не да го прави другиму. Не пи вино до опиване, и пянство да не ходи с тебе в пътя ти. Давай на гладня от хляба си и на голи от дрехите си, от всичко, що имаш в изобилие, прави милостиня и на окото ти да се не свиди, кога правиш милостиня. Раздавай хлябовете си при гроба на праведните, ала не давай на грешници. От всеки благоразумен искай съвет и полезен съвет не пренебрегвай. Във всяко време благославяй Господа Бога и проси от Него да бъдат твоите пътища прави и всички твои дела и намерения успешни, защото... Ни един народ не е властен в успеха на начинанията, но сам Господ изпраща всяко добро и когато иска унижава по волята си. Помни си моите заповеди и да се не изричате от сърцето ти. Сега ще ти открия, че оставих 10 таланта сребро за у гавривия син Гаваила в рага Мидийска. Не бой се, сине, че сме осиромашели. Ти ще имаш много, ако се боиш от Господа и ще бягаш от всеки грях вършиш онова, що е немоугодно. Глава пета То вия му отговори и рече, татко, ще изпълне всичко, що ми завещаваш, но как ще мога да взема среброто, като не познавам оногова човека? Тогава баща му му даде разписка и рече, намери си човек, който да те придружава, аз ще му платя, докле съм още жив, и вървете за среброто. И той отиде да дири човек и срещна Рафаила. Това беше ангел, но той не знаеше. И рече му, можеш ли да дойдеш с мене в рага ми, и знаеш ли тия места? Ангелът отговори, мога да дойда с тебе и пътя зная, аз вече съм слизал у брата наш. И рече му Товия, — почакай ме, ще каже на баща си. Он е отговори, върви, само се не бави. Той дойде и каза на баща си, ето намери си другар, Баща му рече, покани го при мене, аз ще узнае, от кое е коляно и дали ще ти бъде верен другар. Повика го и той влезе и се поздравиха един други. То вия попита, кажи ми, брате, от кое си коляно и от кой е род? Той отговори, коляно и род ли търсиш или наемник, който диде да със сина ти? Отговори му то вид, брате, иска ми се да знае твоя род и твоето име. Той рече, аз съм Азария от рода на Анания Велики от твоите братя. Тогава Товит му каза, брате, върви благополучно, и ми се не сърди, че питах за коляното и за руда ти. Ти ми се падаш, брат, от честен и добър род. Аз познавах Анания и Юнатана, синове на семея велики. Ние заедно ходихме в Ерусалим на поклонение с първородните и с десятъците за земните произведения, защото не се увличахме от заблуждението на нашите братя. Ти, брате, си от добър корен. Но кажи ми, какво ще трябва да ти платя? Ще ти дам подрахма на ден и всичко потребно за теб и за сина ми. И към тая заплата ще ти прибавя още, ако се върнете благополучно. Те си и условиха. Тогава той каза на Товия, приготви се за път и тръгнете благополучно. И приготви син му нужното за път. Тогава баща му каза, върви с този човек, а Бог, който живее на небесата, да насочи към сполука вашия път и ангелът му да ви придружава. Тръгнаха двамата и кучета на момъка с тях. А на майка му заплака и рече на Товията, защо пусна нашия син? Не беше ли той опора на ръцете ни, кога влизаше и излизаше пред нас? Не предпочитай сребро пред сребро. Нека като бъде като измет в сравнение с нашия син, защото колкото Господ ни е определил да живеем, за това си имаме доволно. То ви ти рече, не тъжи, сестро, той ще си дойде здрав и очите ти ще го видят, защото ще го придружава добър ангел, пътят му ще бъде благополучен и той ще се върне здрав. Глава 6. И тя престана да плаче, а пътниците стигнаха вечерта при река Тигър и се спряха там да принощуват. Момъкът отиде да се умие, а от реката се показа риба и искаше да го глътне. Тогава ангелът му рече, улови тая риба, и момъкът хвана рибата и извлече на земята. И рече му ангелът, разпори рибата, вземи сърцето, черния допи и жлъчката и ги запази. Момъкът и направи, както му каза ангелът, а рибата опекоха и изядоха, и отидоха по-нататък и дойдоха до Екбатана. И момъкът попита ангела, братя Азарие, за какво е тоя черен дроб сърцето и жлъчката от рибата. Той отговори, ако някого мъчи демон или зъл дух, то със сърцето и с черния дроб да се къди пред такъв мъж или жена и вече не ще се мъчи, а жлъчката да се намаже човек, който има бели петна в очите и той ще се изцери. Кога се приближаваха до рага, ангелът каза на момъка Брате, днес ще принощуваме у Рагуила, твоя сродник, който има дъщеря на име Сара. Аз ще поговоря с нея, да ти дадат за жена, защото нейното наследство е тебе предназначено, понеже си от нейния род, а девицата е прекрасна и умна. И тъй послушай ме, аз ще поговоря с баща ѝ, и кога се върнем от рага, ще направим сватба, аз познавам Рагуила. Той никога няма да даде на чужди мъж против Моисеевия закон, иначе ще заслужи смърт, понеже наследството трябва ти да получиш, а не друг някой. Тогава момъкът каза на ангела, братя Азарие, слушал съм, че тая девойка дава ли на седем мъжа, но те всички загивали в брачната стая. Пък аз съм един на баща и се боя да не би, и като вляза при нея, да умра като предишните. Не е люби демон, който никому не пакости, освен нея, които се приближават до нея, затова си и боя да не умра и да не сваля живота на баща си и на майка си в гроба им от скръп за мене, а друг син, който да ги погребе, те нямат. Ангелът му отговори. Нима забрави думите, които ти заповяда баща ти, да вземе жена от твоя род. Послушай ме, брате, тя трябва да бъде твоя жена, а за демона не се безпокой. Още тая нощ ще ти я да дадат за жена. Само, щом влезеш в брачната стая, вземи кадилница... Тори в нея сърцето и черния дроб на рибата и покади. И демона ще подуши миризмата и ще побегне, и никога не ще се върне, а когато да се приближиш до нея, застанете двама, повикайте към милосърния Бога, и той ще ви спаси и помилува. Не бой се, защото тя ти е предназначена от века, и ти ще я спасиш, и тя ще дойде с тебе, и аз зная, че ти ще имаш от нея деца. Като и слуша това, Тобия обикна я и душата му се крепко прилепи към нея и дойдоха в Екбатана. Глава 7. Приближиха се до Рагуиловия дом, Сара ги посрещна и поздрави, и те нея и ги въведе в дома. И рече Рагуил на жена си, Една, колко прилича той е момък на Товита, братовия ми син. Рагуил ги попита, де сте вие, братя? Те му отговориха, ние сме от нефталимовите синове, пленени от Ниневия попита ги още, познавате ли нашия брат Товита? Те отговориха, познаваме. После попита, здрав ли е той? Те отговориха, жив и здрав е. А Товия рече, той ми е баща. И спусна се към него Рагуил, целува го и плака, и благослови го и рече, ти си син на честен и добър човек. Но като чу, че Товит изгубил зрение, разтъжи си и плака. Плакаха и жена му, Една и дъщеря му Сара, и ги приеха много любезно. Па заклахо Овен, и сложиха обилни ястия, а Товия рече на Рафаила, братте Азария, поприказвай за което говори по пътя, нека се уреди тая работа. И той обаден на Рагуила тия думи, а Рагуил рече на Товия, яшпи и весели си, защото ти трябва да вземеш дъщеря ми, обаче ще ти кажа правото. Давах дъщеря си на седем мъже, и когато влизаха при нея, в същата нощ умираха. Но ти сега бъди весел, Товия отговори, тук не ще ям нищо. Докъде не се сговорите и условите с мен, Рагуило рече: Вземи я. Ей сега по право, ти си нейният брат и тя е твоя. Бог милосърди да ви нареди най-добре. Повика дъщеря да си Сара, хвана я е за ръка и я е даде на Товия за жена, думайки: Ето, по закона Моисеев, Исеев, и я е води при баща си и ги благослови. Повика и жена си една, взе свитък, написа договор и го запечата. И почнаха да едат. Ирагуил повика жена си една и речи: Приготви сестру друга спалня и я въведи. Тя направи, както той каза, въведе я там, па заплака и прие взаимно сълзите на дъщеря си, като й рече: Успокой се дъще, Господ Бог на небето и на земята ще ти даде радост вместо скръб, успокой се дъще. Глава 8. Като се навечереха, въведоха при нея Товия. А той като отиваше, припомни си Рафаиловите думи, взе кадилница, тури сърцето и черния дроб на рибата и покади. Демонът, като подуши тая миризма, избяга в горните страни на Египет и ангелът го върза. Когато останаха в стаята двама, то вия стана от постелката и рече, стани, сестра, да се помолим, та да ни помилува Господ, и почна да говори Товия, благословен ти Боже на отците ни, и благословено Твоето свято и славно име във веки, да те благославят небесата и всички Твои творения. Ти сътвори Адама и даде му Ева за помощница, жена му за подпорка. От тях произлезе човешкият род. Ти каза, не е добре да бъде човек сам, да сътворим помощник подобен нему. И сега, Господи, взимам тая моя сестра не по плътска поход, а наистина като жена, благоволи да ме помилуваш и дай ми да остарея с нея. И тя рече с него, амин. И двамата спаха спокойно не е нощ. Между това Рагуил стана и отиде да изкопа гроб, думайки, не е ли умрял и той? И дойде Рагуил в дома си и рече на жена си Една, прати една слугиня да види жив ли е той, ако не да го погребем и никой не ще знае. Слугинят отвори вратата, влезе и видя, че двамата спят. Излезе и им обади, че той е жив. И Рагоил благослови Бога, думайки, благословен ти Боже, с всяко благословение чисто и свято, да те благославят твоите свети и всички твои създания, всички твои ангели и всички твои избрани, да те благославят вовеки. Благословен ти, че ме развесели, и се не случи с мене тъй, както мислих, а постъпи с нас по великата си милост. Благословен ти, че помилува двама еднородци, довърши владико милостта на тях Дай им да свършат живота със здраве, с веселие и с милост и заповяда на слугите си да заринат гроба и прави за тях сватба 14 дена. И речи му Рагуил Склетва, преди да се изминат дните на сватбата, не си отивай, докъде не изминат 14-те сватбени дни, а тогава, като вземеш половината имот, иди благополучно към баща си, останалото ще получиш, кога умра аз и жена ми». Глава девета. То вия повика Рафаила и му рече. Братя Азария, взими със себе си един слуга и две камили, иди в рага ми диска при Гаваила, донеси ми среброто, а него доведи при мене на сватбата, защото Рагуил ме свърза с клетва да си не отивам. Между това баща ми и, дните, и ако се забавят дълго, много ще тъгува. Рафаил отиде и слезе у Гаваила, па му даде разписката, а той донесе турбички, запечатани и му ги предаде. Сутринта станаха рано заедно и отидоха на сватбата и то вия благослови жена си. Глава 10. Товид баща му броеше дните и когато изминаха дните на пътуването, а той се не връщаше, Товид рече Дали не са ги задържали, дали не е умрял Гаваил, и няма кой да им даде среброто и много тъгуваше. А жена му каза, загинал е син и затова е не дохожда, и почна да плаче за него и думаше. Горко ми чедо, понеже аз те пуснах, осветило на очите ми. Тови ти каза, мълчи, не се вълнувай, той е здрав. А тя му рече, ти мълчи, не дей ми, мами, загина момчето ми. И всеки ден отиваше извън града на пътя, по който бяха заминали. Денем хляб не ядеше, нощем непрестанно плаче за сина си. И то вия, докле не изтекоха 14-те свадмини дни, за които Рагуил го бе заклял да преседи там, тогава Товия рече на Рагуила, пусни ме, защото баща ми и майка ми вече се не надява да ме видят. А тъсът му каза, постой у мене, ще пратя до баща ти да му обадят за тебе. А Товия каза, не, пусни ме при баща ми. Рагуил стана и даде му Сара, жена му, половината и мод, слуги и добитък и сребро, и като ги благослови, пусна ги и рече, деца, да ви помага Бог небесни преди да умра. После каза на дъщеря си. Почитай и твоя свекър и свекърва. Сега те са твои родители. Желая да слушам добро за тебе. И е целуна. И една речена на то Любезни брате, да те въздигне Господ небесни и да ми подари да видя деца от цара моята дъщеря, за да се зарадвам пред Господа. И ето давам ти дъщеря си да я пазиш, не да я огорчава. След това Товия тръгна, благославен ти Бога, че той насочи към добро пътя му, той благославяше и Рагуила, и жена му една. И продължавайки пътя си, наближиха до Ниневия. Глава 11. И рече Рафил на Товия, ти знаеш, брате, в какво положение остави баща си, да идем напред преди женати и да приготвим жилище. А ти вземи и в ръка и рибената жлъчка и тръгнаха. След тях затърчай кучето. В Това време Ана седеше и се вглеждаше по пътя за сина си, и като забележи, че иде, каза на баща му, ето, иде син ти и човекът, който тръгна с него. Рафаил рече, зная то вие, че на баща ти ще се отворят очите, ти само намажи с са лъчката очите му, и той като усети лютина, ще ги отрие и ще паднат белите петна, и той ще те види. Ана се затече. Хвърли се сино си на шията и му рече, видяхте, чедо, сега мога и да умра, и двамата да заплакаха, а то вид дойде при вратата и се спъна, но син му се притече до него и подхвана баща си и натърка с жлъчката очите на баща си и рече, ободри се, татко, залютя му на очите и той ги отри. И белите петна паднаха от краищата на очите му, като видя сина си, той падна на шията му, заплака и рече, благословен ти Боже, и благословено Твоето име във веки, и благословени всичките Твои святи ангели, защото Ти ме наказа и помилува, ето виждам си на си товия. И син му влезе радостно и разказа на баща си за чудните работи, що се бяха случили с него в Мидия. И Товид излезе да посрещна снаха си при портите на Ниневия, като се радваше и благославеше Бога. Уния, които виждаха, че той иде, чудеха се, как е прогледнал. И Товид изповяда пред тях, че Бог го е помиловал. Когато се приближи Товид до снаха си Сара, благословие и каза, добре дошла дъще, да благословен Бог, който те доведе при нас, и благословени баща ти и майка ти, зарадваха се и всичките му братя в Ниневия. И дойде Ахиахар и братанецът му на вас, и весело празнуваха сватбата на Товия седем дена. Глава 12. Товид повика се на Ситовия и му рече, «Приготви, синко, заплатата на човека, който ходи с тебе, трябва да му се придаде още». Той отговори, «Татко, не ще бъда ощетен, ако му дам половината от всичко, което донесох, защото той ме доведе при тебе здрав, и жена ми излекува, и среброто ми донеси, и тебе също изцери». Старецът рече, «Той заслужава това». И повика ангел и му каза, «Вземи половината от всичко, което сте донесли, и иди си с миром». Тогава ангелът повика двамата на страна и им рече, Благославите Бога, прославете го, признавайте величието му и изповядвайте пред всички живеещи това, що той направи за вас. Добро е да се благославя Бог, да се превъзнася името му и благоговено да се проповядва за Божиите дела, и вие не представете да го прославяте. Царева тайна да падеше добро, а Божиите дела да разгласаше похвално. Вършете добро, и зло няма да ви сполети. Доброто нещо е молитва с пост, с милостине и справедливост. По-добре малко с справедливост, нежели много с неправда. По-добре да правиш милостине, нежели да събираш злато, защото милостинята избавя от смърт и може да очисти от всеки грях. Оние, които вършат милостини и праведни дела, ще бъдат дълголетни, а уния, които грешат, са врагове на живота си. Няма да скрия от вас нищо, казах вече царска тайна да пазише добро, а Божиите дала да разгласаше похвално. Когато се молеше ти и снаха ти Сара, аз възнасях вашата молитва пред светия, и когато ти погребваше мъртвите, аз също бях с тебе, и когато ти се не полени да станеш и да оставиш обеда си, за да идеш и мъртвия, твоята благотворителност се не укри от мене, аз бях с тебе, и сега Бог ме прати да изцеля тебе и снаха ти Сара. Аз съм Рафаил, един от седемте свети ангели, които възнасят молитвите на светиите и възлизат пред славата на светия. Тогава и двамата се смутиха и паднаха ничком, защото се оплашиха, но той им рече, не бойте се, мир ще имате, благославяйте Бога до века, защото аз дойдох не по мое щение, а по волята на Бога наш, затова и благославяйте го до века. През всичките дни вие ме виждахте, но аз не ядох и не пих. Само наглед ви се струваше, тъй. И тъй прославяйте сега Бога, защото аз възлизам при Оногова, който ме е пратил. Напишите на книга всичко станало. Те станаха и вече го не видяха. И почнаха да разказват за великите и чудни дела Божии и как им се евил ангел Господен. Глава 13. Тогава в радостта си Товид написа молитва с тие думи. Благословен Бог, който вечно живее, и благословено царството му, защото той наказва и милува, сваля до ада и издига, и няма никой, който би избегнал от ръката му. Синове Израилеви, прославете го пред езичниците, защото той ни разпръсна между тях. Там възвестявайте величието му, превъзнасяйте го пред всички живеещи, защото той е Господ наш и Бог Отец наш през всички векове. Ще ни накаже за нашите неправди. И пак ще ни помилува и ще ни събере измежду всички народи, дето и да сме пръснати помежду тях. Ако се обръщате към него от се сърце и душа, за да постъпвате пред него поистина, той ще се обърне към вас и не ще скрие от вас лицето си. Ще видите, какво ще направи с вас. Прославете го с всички думи на устата си и благославете Господа на правдата и превъзнасяйте царя на вековете. Аз го прославям в земята на моя плен и проповядвам силата и величието му на народ от грешници. Обърнете се, грешници, и вършете правда пред него. Кой знае, може би той ще благоволи за вас и ще ви стори милост. Аз превъзнасям Бога мой и душата му, небесният цар, и се радва за величието му. Нека всички възвестяват за него и го прославят в Ярусалим. Ярусалим е свети и граде. Той ще те накаже за делата на твоите синове и пак ще помилува праведните синове слави усърдно Господа и благославя цара на вековете, да изново да бъде издигната скинията му в тебе с радост, за да развесели той сред тебе пленените и да възлюби в тебе нещастните във всички родове до века. Много народи отдалеч ще дойдат при името на Господа Бога с дарове в ръце, с дарове на небесния цар, родове на родове ще те възхвалят с радостни възклицания. Проклети да бъдат всички, които те мразят, благословени до века всички, които те обичат. Радвай се и се весели за праведните синове защото те ще се съберат и ще благославят Господа на праведните. О, блажени уния, които те обичат, те ще се зарадват за Твоя мир. Блажени, които скърбят за всички Твои бедствия, защото ще се възрадват за Тебе, кога видят всичката Твоя слава и вечно ще се веселят. Да благославя душата ми Бога, царе велики, защото Ярусалим ще бъде изидан от сапфир и смарагд и от драгоценни камъни стените ти, кулите и укрепленията от чисто злато и иерусалимските стъгди ще бъдат послани с берил, антракс и офирски камък. По всичките му улици ще се разнася Алилуя и ще славословят, думайки Благословен Бог, който въздигна Иерусалим за всички векове. Глава 14. Товид свърши славословието. Той беше на 88 години, когато изгуби зрението и след 8 години прогледа. И правеше милостини и продължаваше да благославя Бога и да го прославя. Най-сетне той твърде много и повика сина си и шесте му сина и му рече. Сине, вземи синовете си, ето аз остарях и вече съм при края на живота си. Иди в мидия, сине, защото съм уверен, че ни ще бъде разорена, както говори пророк Йона, а в Мидия ще бъде по-спокойно до някое време. Нашите братя, които се намират в прадецката земя, ще бъдат пръснати вън от тая добра земя. Ярусалим ще остане пустиня и думът Божий в него ще бъде изгорен и до някое време ще остане пуст. Но Бог пак ще ги помилува и ще ги върне в земята и те ще издигнат дом Божий, не такъв като предишния, докле се изпълни времето на вековете. И след това ще се върнат от плен и ще построят Ярусалим великолепно, и Думът Божий ще бъде обновен в него за всички родове на вековете, сграда величествена, както говориха за него пророците. И всички народи ще се обърнат и истински ще благоговеят пред Господа Бога и ще съборят идолите си. И всички народи ще благославят Господа, и Неговият народ ще прославя Бога, и Господ ще въздигне своя народ. И всички, които истински и праведно обичат Господа Бога, ще се радват, като правят милост на нашите братя. И тъй, сине, излез из Ниневия, защото без друго ще си изпълни това, което говори пророк Йона. Но ти пази закони и заповедите и бъди милостив и справедлив, за да ти бъде добре. Погреби ме прилично и майка си с мен, и после не оставяйте в Ниневия, сине. Гледай какво направи Аман с Ахиахара, който го възпита, как той от светлина го въведе в тъмнина, и как му биде отвърнато. Ахиахар биде спасен, а он е получи достойна награда, слезе в тъмнина. Манасия прави милостиня и биде спасен от смъртната мрежа, която му бяха поставили. Аман пък падна в мрежата и загина. И тъй деца, знаете какво милостиня върши? и как справедливо спасява. Като каза това, душата му го напусна в леглото. Той беше на 158 години и силно го погреба с чест. Когато умря Ана, той погреба и нея заедно с баща си. След това Товия с жена си и децата си отиде в Екбата при тъста си Рагуила и достигна честна старост и погреба прилично тъста и тъща си и наследи имоти им и имота на баща си Товита. И умре на 127 години в Екбатана Мидийска, но преди да умре, той чу за гибълта на Ниневия, която плени на Вуходоносор и Асуир и пред смъртта си се възрадва поради Ниневия.